Живеем ли в матрица? Това, което е около нас, какво е? Живот или просто виртуална реалност? За някой от вас това може да звучи много смешно, а за някой това е истината. Днес в този видеоклип ще споделя с вас неща, които на пръв поглед няма да повярвате. И разбира се, аз не задължавам никой да вярва на моите видеоклипове или на това, което аз говоря в тях. Но това, което ще чуете днес от мен, приятели, много ще ви хареса и съм сигурен, че ще настръхнете. Аз съм Айхан Инфая, приятели. Този видеоклип ще е много интересен. Искам да споделя нещо много важно с вас. До началото на месец февруари искам да постигна моята най-голяма цел, а именно 100 000 последователи в YouTube. Бих се радвал да ми помогнете с един лайк, един коментар и абониране с камбанка за моят YouTube канал. Бих се радвал от цялото сърце. Сега ви желая приятно гледане, приятели. Понякога животът поднася толкова невероятни изненади, че е трудно да се повярва в реалността им. В днешното видео съм събрал за вас няколко невероятни съвпадения, колко непредвидим и странен може да бъде нашият свят. Младоженци в пясъчник. Малко преди сватбата на Еми Майдън и Ник Уилър са решили да разгледат старите си снимки от детството. При разглеждането на детските снимки на Ник, те неочаквано са открили просто невероятно съвпадение. Еми е попаднала на снимка, на която Ник е бил заснет на плажа в компания с сестра си и своите братовчеди. Снимката е била заснета по време на семейната им почивка в Корнуол. Обаче вниманието й не е привлякал бъдещият и съпруг, а това, че на заден план Еми е открила самата себе си. Тя тихо се играела, не подозирайки, че съвсем наблизо се намира нейният бъдещ съпруг. Оказало се е, че семейството на Ник през 1994 година са били в град Мосхол, където е израснала Еми. Вероятно, ако в този ден някой се беше приближил към тях да съобщи, че в бъдеще ще се оженят, то децата биха сметнали този човек за луд, но това наистина се е случило. Младоженците са се срещнали само 11 години след тази снимка. Днес те вече са женени, а църковният им брак е бил в църквата Голвъл, която се намира на няколко крачки от този плаж. Мистър Случай. Репортерите често задават различни въпроси към минувачите на главните площади, но каква е вероятността да попаднете случайно на човек, който е бил бивш участник в събитията, за които питате? Кореспондентът на BBC Стюарт Флиндърс преди един от дербитата в Ливърпул е питал минувачите, помнят ли великият матч през 1967 година, когато Евертън и Ливърпул са се изправили един срещу друг на петият рунд за купата на Англия. Какво голямо удивление е било за репортера, когато е разбрал, че един от интервюиращите се е оказал знаменитият вратар на Ливърпул Томи Лоуренс. I'm just wondering whether you remember the Derby match in 1967 at Goodison, FA Cup, 5th round, and it was shown on a big screen at Anfield at the same That's right. time. Do you remember it? I do. I played in it. Did you? I was goalkeeper for Liverpool. Really? Yeah. Oh, well, that's a stroke of luck me meeting Very you. nice. Yeah, Yeah. sorry, can you remind me of your name? Tommy Lawrence. Tommy, nice to meet you. What do you remember about it? It was a great game. Yes. Alan Ball scored the winner. You did indeed. Един живот за двама. Веднъж в Америка две семейства са осиновили близнаци. Биологичните им родители са починали още когато те са били бебета. Били са само на няколко седмици. Всъщност не се приема близнаците да се разделят. Но обстоятелствата са се развили по този начин. Приемните родители са били напълно непознати. И за голяма изненада са кръстили децата си с името Джим. Получили са се Джим Спрингър и Джим Луис, но историята не приключва тук. Двамата Джима са се оказали наистина уникални хора. Братята са израснали неподозирайки за своето съществуване и двамата са получили юридическо образование. Двамата са се оженили за жени на име Линда, след което и двамата са се развели и повторно са се оженили за жени на име Бети. И на двамата им се е родил син. Мислите си, че това е всичко? Определено не. И двамата са кръстили синовете си почти еднакво – Алън и Алон, а домашното им куче е било отново с еднакво име – той. Но даже след всичко това съвпаденията не приключват. И двамата са работили като помощници на шерифа, харесвали са една и съща марка бира и двамата са пушили една и съща марка цигари. Всеки от братята е имал дървообработваща работилница, също така и бледосив Шевролет. Джим Луис и Джим Спрингър за първи път са се срещнали през 9 февруари 1979 година. След дълги 39 години раздяла, тази история е станала широко известна благодарение на професора по психология Томас Бутчер от университета на Минесота и благодарение на двамата братя.
Професорът е получил награда за изследване на влиянието на гените върху хората с помощта на медицински и психологични показатели. Предсказание за потъването на Титаник през 1898 година. 14 години преди потъването на Титаник, писателят в сферата на научната фантастика Морган Робъртсън е написал книга, която е разказвала за потъването на кораб с името Титан. Името много съвпада с името на Титаник. И двата кораба са се смятали за непотопяеми. Имали са сходни технически характеристики и пред двата кораба след катастрофата е имало недостиг на спасителни лодки и двата кораба са се сблъскали с айсберг. Освен това, корабът Титан също е бил с повреден десен борт и месецът на потъването също е предсказано – април. Робъртсън почти е предсказал броя на лодките на Титаник. Именно те са били 20, а в измисления Титан са били 24. След катастрофата книгата е била преиздадена. Кометата на Марк Твен. Халеевата комета се счита за една от най-известните комети. Тя се връща към Слънцето на всеки 75-76 години и е забележима. В древността при нейната поява хората са очаквали бедствия и дори днес мнозина продължават да мислят, че това космическо тяло се появява на небето с някаква причина. Но до ден днешен има само едно потвърждение за връзката между кометата и човешката съдба. Знаменитият американски писател Марк Твен в своята автобиография от 1909 година е написал: "Роден съм през 1835 година заедно с Халеевата комета. Тя отново ще се появи в бъдеще. Аз мисля, че ще изчезна заедно с нея. Ако не изчезна заедно с кометата, това ще бъде велико разочарование в моят живот." Така се е и случило. Той се е родил през 30 ноември 1835 година и почива през 21 април 1910 година. 2 седмици след като почива Марк Твен, кометата преминава през възможно най-близката до Слънцето точка. Съседи с разлика в 2 века. Случвало ли се велики хора съвсем случайно да се окажат съседи? Ако съдим по тази история, то отговорът е да. Бароковият композитор Георг Фридрих Хендел, който някога е живял в Лондон на улица Брук Стрит 25 и през 1759 година той почива, а през 1966 година на съседният номер Брук Стрит 23 се премества известният музикант Джими Хендрикс с приятелката си Кейти. Когато Джими е научил за съвпадението, е купил всички записи на Хендел. Днес тези две къщи в самия център на Лондон са съвместен музей на Хендел и Хендрикс. В крайна сметка и двамата са били брилянтни музиканти, които силно са повлияли на развитието на музиката. Трагедията на язовир Хувардам. Хувардам е язовирна стена и е една от най-големите и най-известните в САЩ. Построена е на границата на два щата – Невада и Аризона. Построена в тесен каньон на река Колорадо. Това е една от най-популярните атракции в САЩ. Строителството е започнало през 1931 година и е завършило през 1936 година. 2 години преди оказаният срок. Подобно мащабно строителство не е можело да приключи без жертви. Строителството на язовира е извършено в много трудни условия. Голяма част от работата е била извършвана в тунелите, където често работниците са страдали от недостиг на въздух. В бъдеще работодателят е обявил, че всички болести в последствие са просто обикновена пневмония и че той не носи отговорност за това. В същото време Хувардам е станала първата строителна площадка от строители, използващи защитни каски, но това не е помогнало особено. Общо 96 души са загинали по време на строителството. Един от първите хора, които са загинали, е бил топографът Джордж, който се е удавил във водите на Колорадо на 20 декември 1922 година, когато е търсил най-доброто място за строителство на Хувардам. И последният загинал на строежа е бил млад мъж на име Патрик, син на Джордж Търнър, който също почива през 20 декември. Реинкарнация. Според изследването на учените, вероятността да срещнеш своят двойник не е чак толкова малка. Например, вижте тези ирландци, които са се срещнали съвсем случайно, но какво можем да кажем за истинското прераждане? Ще ви разкажа за Енцо Ферари, основател и производител на автомобилите Ферари. Той е роден през 20 февруари 1898 година и почива през 1988 година. Той е имал време да се наслади на живота и в същото време в немският град Гелзенхиркен в семейство на турски емигранти се ражда момче на име Месут Юзил. По-голям процент от вас ще го познаят. Това е световно известният футболист
играл за Реал Мадрид и дори е спечелил световното първенство по футбол през 2014 година. В момента той играе за турският гранд Фенербахче. Връзката между Енцо Ферари и Месут Юзил става все по-силна с всяка година. Може би те са роднини, но едва ли това няма нищо общо с реалността, което означава, че остава само идеята за реинкарнация. Аварията в щата Охайо. Днес броят на автомобилите в световен мащаб отдавна надхвърли милиард, а пътните происшествия са престанали да бъдат рядкост и да ни удивяват. В крайна сметка те могат да имат различни причини, колкото и ужасни да са те. Последствията от всяко пътно происшествие са част от статистиката. Следователно за един съвременен човек новината, че 2 коли са катастрофирали в Охайо през 1895 година не изглежда особено интересна, защото същото се случва всеки ден и не само в Охайо. Но тази история нямаше да влезе в днескашната класация, ако не беше един подробен факт. Факт е, че краят на 19 век автомобилната индустрия едва е започвала да се развива и в цял Охайо са се намирали само 2 автомобила. Именно те по много странен начин не са успели да си поделят пътя и са катастрофирали. През тези години пътните происшествия все още не са ги документирали и за този случай няма ни най-малка подробност. Еднакви комикси. 12 март 1951 година. Денят заплахата, създаден от художника Ханк Кетчъм, слуховете за него са започнали да обикалят по всички вестници. И трябва да се отбележи, историята за Денис е била изключително популярна. Днес комиксът се печата в 1000 вестници в 48 страни и е преведен на 19 езика. През 1953 година авторът е получил за него премия Рубин. Въз основа на историята се създава филм, телевизионни сериали, карикатури и видеоигри. Като цяло истински успех. Но разбира се, сега ще ви споделя за удивителното съвпадение. На 12 март 1951 година, точно на същия ден в Обединеното кралство се е появил комикс Денис заплахата. И това не са били изтекли данни или някакво много хитро плагиатство. Художниците наистина са създали 2 комикса с едни и същи имена и подобни сюжети, които са в съвсем различни страни. За да не объркат читателите си, те са били задължени да сменят името на произведенията. Какво е вашето мнение за видеоклипа, приятели? Какво мислите? Долу в коментарите задължително споделете вашето мнение. За мен това е много важно и много ценно да чуя и да видя вашето мнение и да ви отговоря. Отговарям на всеки един коментар. Много успехи през новата година, приятели, и очаквайте много нови и интересни видеоклипове от мен. Чао, приятели! И до скоро!